Сега почваме 31-то упражнение с прав лост. Това правим 2-12 с бавно пускане нагоре. И една тежка серия между 8 и 10. Пак пускаме бавно. Донос. Няма да лягаме много над лоста. Хватите прибрани към тялото. Пускаме малко напред. Долу към бедрата, малко напред. Забавно горе. 1, 2, 3. Рязко надолу, задържаме. 1, 2, 3. Сега второто упражнение е френско. Крив лост. 10 пак. Пак така, 2 серии от 12 негативно пускаме. Една серия тежка, между 8 и 10. Пак бавно пускаме. Това нещо. Няма да пускаме до челото. Няма да пускаме до тука. А пускаме отзад, зад глава. Бавно надолу. 1, 2, 3. Нагоре е рязко. Сега третото упражнение. С една ръкохватка. Лепваме ръката до тялото. Пак така, 2-12 негативни. И една тежка между 8 и 10. Правим това нещо. Рязко надолу задържаме. И пускаме бавно. 1, 2, 3. Сега последно четвърто за трицепс. Използваме въжето. Една серия, 50 бройки. И отварям. Упражнение. Отклонена пейка. Малко над полулег. Правиме 2 серии по 12. Бавно пускаме надолу. И една серия 8-10. Да е на макс, пак пускаме бавно. Това е. Дигаме. Високо. Пускаме бавно. Високо. Сега второто упражнение с кривия лост. Пак по същия начин. 2 серии по 12. С бавно пускане. Една серия 8-10. Тежко. Бавно пускане. Пак дигаме високо. Това нещо. Не до тук. Стандартното си. А до тук, до челото. Третото за бицепс на машина скотова пейка. Ако няма скотова пейка машина, обикновена си скотова пейка с дъмбел. Пак, 2 серии по 12, пускане бавно, една серия тежка, пускане бавно, 8-10 повторения. Това е. Дигаме, задържаме, пускаме бавно. 1, 2, 3. Четвъртото упражнение е пак за бицепс. То е една серия, 50 бройки и чукчета. Само до тук. Една серия, 50 бройки.